приятели, добре дошли! Днес ще направя презентация на предстоящия курс, който започвам, на един групов проект, и това е само началото на нещо много по-голямо. Периодът, както може да се сетите, е изключително силен и изключително мощен, чисто астрологично. Намираме се в Видин Меркурий, който изгря некъде да е в знак Стрелец, което е така една от най-мощните и силни духовни зони на зодиака. Така че време е да навлезем по-дълбоко в света на невидимото, да опознаем себе си най-вече чрез Слънцето, своя потенциал, своята сила, своето предназначение, да разкрием дарбите, талантите и най-вече начинът, по който да ги проявим. Слънцето е израза в нас. Слънцето е нашата плодовитост, нашия творчески потенциал чрез слънчевата енергия в нашите хороскопи, която се изразява и чрез Слънцето, и чрез знак Лъв, и чрез пети дом, чрез аспектите, които Слънцето прави към другите планети, чрез управителите на Слънцето, чрез дома, в който то се намира. Да кажем, много са начините, по които се изразява дадената така енергия, дадената заложба, която ние носим със себе си. Изключително важна програма. Ще ви споделя екрана, за да мога да ви показвам. Работим групово. Мога да кажа няколко думи за себе си. Знаете, занимавам се с астрология от много отдавна. Аз съм ви казвала на практика от дете, вече повече от 20 години. Професионално от около 8 години, като съм направила така около 3, 4, 5 хиляди консултации. Вече наистина спрях в един момент да ги броя. Много са, изключително много. Всички мои клиенти да са живи и здрави във всичките тези години, енергията, която обменям с тях, и това, че в крайна сметка истинското знание идва, разбира се, и от да кажем, двата курса, нали, които съм изкарала професионални при двамата ми учители, но и работата с хора. Така че тук аз ще се опитам така да ви предам, да кажем, цялото това знание и като теория, и като практика. Практиката е изключително важна, така че аз базирам целия курс горе-долу на половина на теория и другата половина на жива практика, жива работа с нашите натални карти. На всеки един от вас, евентуално на хора, на които вие желаете, можем да разглеждаме картите. Групите ще бъдат малки, една, две или три групи, зависи, нали, колко желаещи има, между 8 и 11 човека максимална бройка, за да можем все пак да се концентрираме и да работиме конкретно с всеки един от вас. Курсът е разделен на модули. Сега ще ви споделя екрана, ще ви покажа нещата. Изключително интересно се получава. Естествено, в моята натална карта, в моята прогностика, всичко това, което се случва, е заложено много силно. Така че въобще не се замислите, периодът е изключително мощен, силен, както и аз така се чувствам в много добро енергийно състояние. Готова съм да поема този, който желае, всички, нали, които желаете да се запишете на този курс и да работим в един така определен период от време, в зависимост как се стекат нещата. Аз съм ги разделила на модули, всеки модул на отделни нива, така че сега ще ви покажа повече информация. Казах вече това, което искам всъщност да ви кажа. От много години работя, от много години се занимавам и професионално, и любителски съм се занимавала преди това много дълги години, и от около 2 години вече и преподавам. Тоест, имам опит в преподаването, като 2 години работя с индивидуални, да кажем, ученици, с така по-отделно, нали, мога да кажа, че те са вече на едно доста добро ниво. Тези, които са постоянни, тези, които се упражняват, тези, които прилагат на практика всичко, което им казвам. Тоест, аз като информация ще дам и ви гарантирам, че ще ви дам най-доброто, което може да получите. И естествено зависи от вас този компонент да се упражнявате, за да може да навлезете в материята. Аз точно на това искам да заложа. Теория, практика, за да може накрая, когато завършим даденото ниво, вие да имате реални знания, реални умения. То не толкова само знания, колкото умения. Тоест да може да изведете реални изводи от дадена натална карта за конкретен казус.
Тук ще работиме само с Слънцето, най-вече с Слънчевия принцип, защото курса е ориентиран към това нещо. И така, приятели, споделям ви екрана, за да мога да ви показвам така всичко онова, за което така искам да си говорим, да си коментираме. Надявам се да виждате. Надявам се да виждате моя екран. Така, само секунда. Секунда, приятели. Да го визуализирам, да го виждате пред вас. Надявам се в момента вече да имате видимост. Предполагам, че виждате и мен. Предполагам, че виждате и мен. И така, приятели, добре дошли в моят авторски курс Слънцето в мен, който е изключително така ориентиран към нашето духовно развитие, както ви казах, и към това да намерим себе си и да взимаме най-добрите решения във всяка една ситуация, в която попадаме. От цялата астрология, аз специално, нали, разглеждам от тази гледна точка. Това дълбоко, да кажем, окултно знание, което естествено истинското знание не е достъпно до всеки, то се дава до определени хора. Аз специално го разглеждам от гледна точка на това да опознаем себе си на първо място, да знаем всички наши заложби и евентуално в кой момент, под каква форма да ги използваме. 3 модула, които са организирани в 5 нива. Всеки един от модулите около 50 часа, т.е. те са 2 модула и третия е един семинар. Т.е. 5 нива, 3 модула, над 50 часа, така, като получавате реални знания, много теория, много практика и най-важното е достъп до цялата програма и до всичко, за което говорим, до цялата визуализация, до безкрай. Тоест няма ограничение в достъпа до информацията. Аз самата съм била на много курсове, не само по астрология. Аз, приятели, имам Слънце в трети дом. Вие ще разберете какво означава това, тези, които дойдете на курса. Така че съм карала доста курсове и един от минусите, които мога да кажем така веднага да споделя, ми е правило така впечатление, е когато посещавам даден курс и от него аз не мога да си взема никакви материали. Тоест нямам аудиозаписи, нямам видеозаписи, нямам никакви писмени материали. Тоест каквото чуеш на момента, колкото запомниш, както си го интерпретираш в момента и край. Това е гаранция, че нищо няма да научим. Тоест, така или иначе, ние трябва да повторим едно нещо поне 2 пъти, да не кажа 3, 4, 5 пъти, за да го запомним, за да го анализираме на база и новите неща, нали, които идват, можем да се връщаме към него. Тоест, аз съм по-скоро на принципа, че който, да кажем, си закупи курса, след това, естествено, ще има достъп, ще има видео, файлове, евентуално аудиофайлове, много писмени материали и тези визуализации, които съм направила за вас, естествено, остават за вас. Ето ги нивата. Всяко, да кажем, едно ниво е по 88 дни, като са 3 модула. 3 модула. Първия модул 2 нива по около 3 месеца, втория модул 2 нива на по около 3 месеца, третия модул двудневен така, семинар, който вече е ориентиран към, да кажем, хората, които имат вече знания и опит. Към хората, които вече имат знания и опит. В първия модул и в първото ниво най-вече ние ще усвояваме, да кажем, базови астрологични понятия, но разбира се, погледнати през призмата на Слънцето. Погледнати през призмата на Слънцето, приятели. Да кажем, във второто ниво на първия модул вече ще се занимаем по-дълбоко с информацията. Вече ще наблегнем на практиката, защото ние все пак ще имаме необходимите знания, за да може, нали, да започнем и да практикуваме. Тоест, реално ще гледаме карти, ще коментираме, за да може вие да се научите във всеки един момент след това да използвате знанията. Тоест, тук не е въпрос, нали, аз да ви дам едно количество знания, и вече кой каквото може да направи с него. Друг въпрос е аз да работя наживо с вас и да ви науча да прилагате всяко научено нещо в конкретни житейски ситуации, в конкретни житейски казуси, конкретно за вас самите или за някой друг човек.
Така че вече второто ниво е доста свързано и с практика. И с практика. Вече втория модул задълбочаваме още повече картината, като започваме да разглеждаме естествено прогностичните методи, защото аз съм много добре знам и ми е ясно, че всеки иска да си погледне в утрешния ден. Т.е. тук ще направим това. В първи модул ще гледаме по-дълбоко в самите себе си, а вече в втория модул, трето и четвърто ниво, ще гледаме по-скоро като тенденции напред. Да кажем, различни видове прогностични методи. Аз работя с доста. Естествено ще ви дам най-практичните, най-работещи, тези, които наистина ще ви дадат така, да кажем, отговори на вашите въпроси. И вече в третия модул, в петото ниво, ще направим един семинар, който ще бъде на тема синастрия, партньорски хороскоп. Вече тук ще разгледаме Слънцето, как ще се позиционира в картите на двама партньора, независимо дали са любовни, приятели, делови партньори или даден друг вид взаимоотношения. Повече информация. За сега съм качила, да кажем, тази информация на сайта astrolife.info и оттам ще достъпвате евентуално нали, информацията, която ще бъде свързана с курса. Аз ще ви обясна. Оттам ще се достъпва. Така, сега продължаваме, приятели. Получавате над 40 реални урока, като някои, разбира се, са по 40 минути, други по час и половина. Вече, нали, като тези, да кажем, това време е условно, защото ние тук сме вече и група, нали, не съм само аз и един от вас. И малко или много хубаво ще бъде, нали, да се съобразяваме с всеки един, т.е. ще има хора, които са малко по-напреднали, ще има хора, които са малко по-начинаещи. Тук въпросът е да изравним в някакъв смисъл нивото, за да може всеки да е разбрал. Всеки да е разбрал. Тоест, тук ние така или иначе разглеждаме информация, която няма как да не бъде разбрана. Евентуално може, нали, да е необходимо малко повече време, малко повече, да кажем, обяснения за дадено нещо. Така че при всички положения ще държа на това всеки да си е направил домашното, всеки да ми е изпратил, да сме коментирали нещата, които сме взели като теория. Тоест, пак казвам, тук е много важна практиката, защото вие само по този начин, аз ще съм сигурна, че реално сте разбрали нещата и сте ги научили. Абсолютно. Тук идеята е наистина да ви науча. Тоест, тук идеята е да ви науча, да ви преподам, да кажем, една такава базова информация и по-задълбочена, разбира се, в нивата напред, която вие да я усвоите и да я приложите в живота ви веднага. Веднага. И вече аз тук съм ви дала. След завършване на първи модул ще можете да правите анализ на наталното слънце в дадена карта на едно доста добро ниво. Сега, разбира се, трябва доста карти да минат през вас, за да стигнете, нали, на нивото на един професионален астролог, но така или иначе, когато имате правилните знания, когато имате правилната концепция, когато сме подредили точните стъпки, по които се разглежда, да кажем, дадената карта, дадения планетен принцип, вече интерпретацията ще бъде различна при всеки от вас. Тоест, аз ще ви дам основата, ще ви дам, да кажем, структурата на целия модел на работа. Тук аз ви давам модел на работа, давам ви структура на работа, реална работеща структура, базирана на хиляди консултации. Тоест, това не е просто нещо така, някаква информация, да кажем, от 10 книги събрана в този курс и взимайте я и оправяйте се от тук натам. Директно, нали, ви давам структурата на това как да изведете даден извод от конкретни астрологични фактори. Научи астрология и я приложи в живота ти сега. Това е един от, да кажем, слоганите, едно от мотото, да кажем, на този курс, на тази програма. И така, приятели, лекциите от първия модул, аз ще ви изпратя този линк, да може да си ги разгледате, нали, така спокойно, да кажем, всичко, което сега ви обяснявам. Лекциите от първия модул, те са 12 на брой. Но като казваме 12 на брой,
Имайте предвид, че аз ви казах, вътре има около 40 урока. Като всеки урок, това са около 50 часа, ако не и повече време за работа. Значи ние ще работиме, примерно всяка събота по 3 часа. То не е така, няма как. Много е материала, е много наистина, но ще гледаме да го оптимизираме от гледна точка, че все пак тук нали, сме работещи хора, големи хора, с много нали, така, различни приоритети, с семейства. Така че абсолютно това ми е ясно, че нали, никой няма време от сутрин до вечер да се занимава само с астрология. Естествено, може да има и такива хора, но те ще са по-малко, нали, които искат да се занимават професионално с астрология. Те вече могат да отделят на ден и 6 часа за учене, и 8 часа. Да кажем, аз се занимавам денонощно с астрология, но аз съм аз, нали, все пак това е моята професия, моята страст, моя живот. Сега, тук са отделните лекции описани. Тук са описани, приятели, отделните лекции, така че който естествено желае, може да ги разгледате. Може да ги разгледате. И вече можем определено тук да пристъпим към така малко да кажем, задълбочено представяне на информацията. Само секунда. Тук да видя дали мога да ви го презентирам. Да, добре. Добре, не ми дава да ви го презентирам а, като слайдове. Иска да го презентирам като видео, но има откъде да отворим. Само секунда. Само секунда. Ще го отворим от друго място. Ще го отворим от друго място, приятели. Вижте, тук идеята е да ви запозная с нещата. Тук идеята е не да ги направим лъскави, примамливи, а вие да видите реално какво ще учим. Това е много важен момент. Вие да видите реално какво ще учим. Предполагам, че тук виждате. Предполагам, че тук виждате, където съм качила информацията в един от моите сайтове. И съм ги описала така подробно. Естествено, аз това ще ви го изпратя, за да си го изгледате. Ето, има го и на видео. Това тук вече преминахме през него, обясних ви го. Ще може да си го разгледате след това и сами. И тук отново обяснявам каква е целта. Тоест, тук ние имаме реална цел, имаме реални така, знания, реална информация, как да стигнем до реализацията на тази цел. И вече въпрос е да започнем. Да започнем и да вървим по пътя на целия процес. Имайте предвид, че това е процес. Значи аз и на моите ученици, с които съм работила, нали, така в началото, малко отекчително, нормално. И аз като съм започнала, така дори си казах, тук, нали, човек очаква така да започнем някакви неща. Малко така в началото, нали, стъпваме, опознаваме материята. Тоест в началото е малко повече техническа информация, както ви казах, защото вие все пак трябва да усвоите дадени знания. Това е азбуката. Азбуката. Ние усвояваме азбуката да кажем, на космоса, който влияе върху нас енергийно под дадена форма. Усвояваме, да кажем, тези знания и вече след това ги прилагаме и на практика. След това ги прилагаме и на практика, но това е азбуката. От азбуката правим думи, от думите правим изречения, от изречения правим цял текст, като в чуждия език. По същия начин става и с астрологията, така че просто трябва да имате търпение, да му дадете малко време и естествено колкото повече се упражнявате, аз съм до вас през цялото време, с много упражнения, с много домашни, с много практика, така че и с много желание, и с много така силна енергия. Тоест в момента аз ви казах, такъв ми е периода и в наталната ми карта има заложено и в прогностиката, така че абсолютно периода е много силен. Слънцето, това е нашият аз, ние самите, така че тук ние намираме себе си,
осъзнаваме своя аз, събуждаме личността в нас, ставаме лидери на собствения ни живот и разкриваме своя потенциал, своите дарби, своите таланти, които притежаваме. Аз много често така съм работила с хора, сравнително често, нали, които са ми казвали, аз нямам дарби, нямам таланти или не зная какво е моето призвание. Човек не познава себе си. Всички ние опознаваме себе си, докато сме живи. Тоест не си мислете, че аз на 100%, да кажем, съм усвоила а, собствените си, да кажем, тайни. Нали? Всеки от нас в даден момент може да прояви нещо, което до вчера не е било проявено. До голяма степен наталната карта ни дава много информация по тези въпроси. Вижте, сега няма тук да се впускам в дълбочина, да ви изчитам всяко едно нещо. Аз съм го написала за вас. Вие ще си го прочетете, аз ще ви изпратя линк. Слънцето, то е центъра на Слънчевата система и то е центъра в нас самите. Нашия път, началото на процеса и края на процеса, началото на нашия живот и края. Тоест, то е един път, по който ние вървим, път на развитие. Слънцето е път на развитие. То е изначалната субстанция, но и крайния завършен резултат. Ние го виждаме в астрологичния принцип Слънце, това нещо. Тоест, ако искаме да видим какъв е нашия изначален заряд, какъв е нашия потенциал, какви са нашите заложби, какви са нашите таланти, какви са нашите дарби, евентуално как можем да ги разгърнем, в кои периоди от живота ни ще се случи конкретно разгръщане, вече ние ги виждаме чрез Слънцето и чрез неговия прогресивен път. Ние за това учиме натална карта, за това учиме прогностика и в крайна сметка реших да има и модул 3, нали, като семинар и взаимодействието с другите. Защото ние и чрез това взаимодействие също се развиваме. Нещата са много комплексни, нещата са изключително информативни, изключително силни. Аз, колкото и така силно да звучи, такъв курс до момента, специално аз, не съм виждала. Тоест, тук си дойде информацията наистина отгоре, който желае да заповяда. Сега, да поговорим малко за цифри. Общо 355 дни, около година. Година работа само по темата за Слънцето, която ви гарантирам, че ще стигнете на много високо ниво в астрологичното знание, в проработката на самите себе си и в въобще осъзнаването на себе си, на пътя си, на целите си, на намеренията си, на способностите си, на всичко. Слънцето е, аз много ги мислих нещата, бях започнала да пиша някакви неща за Плутон, след това, да кажем, мислех да е за Сатурн и изведнъж дойде да бъде за Слънцето. Нашия център, Слънцето. От тук да тръгнем. Имайте предвид, че аз по сидеричен зодиак съм асцендент Лъв. Асцендент Лъв и сърцето на Лъва, звездата Регулус е доста така, да кажем, близо до моя асцендент. Тя е в съвпад, точен съвпад с Марс, който ми управлява наталното Слънце. Той е в знак Скорпион. Вие всички тези неща ще ги разбирате какво значат. Ние тук ще се занимаваме и с тропическа астрология, и с сидерична астрология съм дала такъв тип уроци. Сега ще ви покажа. Така, казахме в цифри. Група 8 човека. Идва ми информация, че можем да стигнем до 11. Тоест тук са строги числа, строги цифри. Няма как. 8 до 11 човека, евентуално 10 може, 8, 10, 11, мога да поема енергийно до 3 групи. До 3 групи, като ще направим в определени дни на седмицата, ще работим с група 1, група 2, група 3. Сега зависи колко хора желаят. Може да сме само една, може да сме 3. Повече от 3 няма да мога да взема на този етап, защото искам като правиме нещо да го направим стабилно. Искам да го направим стабилно. Ето ги модулите. Първи модул 2 части, втори модул 2 части, трети модул двудневен семинар. Всяка част е по 3 месеца. Много уроци, много знания, всяка седмица. Работа. Работа с нас самите. Абсолютно индивидуален подход към всеки от вас. Тук не сме група, нали, 50 човека. Там просто забравете. Дава се една информация. Кой разбрал, разбрал. Който осъзнал, осъзнал. Който се оправил, оправил. Докато тук 8, 10, 11 човека в група мога
да кажем, да обработя информацията от седмица до седмица, защото ние всяка седмица ще взимаме информация, всяка седмица ще имаме теория, всяка седмица ще имаме практика. Сега, в началото мислех една седмица да е само теория, на следващата седмица върху тази теория да бъде практика. Може така да бъде, може и половината време да е теория, половината практика. Ще видим. Тези неща ще ги изясняваме в движение. Аз до момента не съм работила с групи. Всяка група естествено може да си е от различни хора, така че ние трябва да намерим най-оптималния вариант. Най-оптималния вариант. Аз съм асцендент Дева. Искам да бъде и практично, но искам да бъде и стабилно, т.е. да има резултат, истински резултат. Така, домашна работа и тук много силен, важен момент, който сте ходили на курсове, каквито и да са, го осъзнавате, писмени материали, видеоматериали, всякакви материали, аудиоматериали, лекции всяка среща. След всяка среща. Вие реално имате в ръцете си материали, по които вие да се упражнявате, да си гледате, да се връщате, ако трябва и след година. Не мога тук да ви огранича достъп 3 месеца, достъп 6 месеца. Lifetime. Докато сме живи и здрави и сме на тази земя, ще имате достъп до материалите. Така, цена, стартова промоционална. Имайте предвид, че това тук давам изключително много знания, изключително много енергия, така че цената сега е такава. Вече по-натам не мога да кажа, че ще бъде такава. Всяко ниво 888 лева. 2 нива по 3 месеца първи модул, 2 нива по 3 месеца втори модул, двудневен семинар 333 лева, общо около година. Около година. Около година. Може да получите естествено удостоверение за всеки отделен модул, да кажем, за всичко, което сте научили. То ще бъде на база на дадено конкретно писмено задание, т.е. нещо като дипломна работа, нали? За да мога да ви издам сертификат, нали? Не диплома, няма как, дипломите ги издават училищата, аз съм фирма, имам право да ви издам сертификат на базата на завършения курс и на базата, да кажем на базата на завършения модул и на базата на директно, практично, да кажем, писмено задание, което вие да го направите по дадена карта. По вашата най-добре, може и на някой ваш близък. И сега тук лекциите от първи модул. Малко да навлеземе в дълбочина. Лекциите от първи модул. Слънцето в наталната карта. Започваме. Първа лекция, 5 урока по 40 минути. Натална карта, компоненти. Какво представлява наталната карта? От какво е изградена? Има вътре знаци, домове, планети. Какво значи всичките тези неща? Какво е еклиптика? Тя от какво е изградена? Градуси, минути, секунди. Как се разчитат точно? Какво значи 2D карта? Какво значи 3D карта? Какво значи проекции на планетите върху еклиптиката? Какво значи 3D реални позиции на телата горе на небето? Какво значи хелиоцентрична система, геоцентрична система? Как са подредени планетите от Слънчевата система? Как ги виждаме ние? Как стоят горе на небето? Всички тези неща ние трябва да придобиеме едно така пространствено ориентиране. Тоест, вижте, астрологията не е един чертеж и ние седиме и си гледаме нещата и по чертежа. Астрологията е жив контакт с небето. Жив контакт с небето. А това са само едни помощни средства. Тази карта, която ние виждаме, 2D картата, е една рисунка, едни проекции на планетите върху еклиптиката, да кажем, не че не е вярна, но не е пълната картина. Все едно аз да ви покажа само един пръст и да кажа, ето я Анелия. Не, това не е Анелия. Анелия е много повече. Тоест, тук ние ще ги гледаме нещата от много гледни точки. От много гледни. И духовно, и физически, и позитивно, и негативно. Всяко. От всички гледни точки. Аз съм с Юпитер в асцендента, така че обичам глобалната картина, обичам всички гледни точки. Така. Продължаваме. Тропически зодиак, сидеричен зодиак, какво са зодии, какво са съзвездия, как се движат планетите, за 24 часа как се движат за една година, например. Нали, такива нюанси. Слънцето изгрява от изток, залязва на запад. Познатите на зодиака, то се движи обаче на обратно, да кажем, обратно на часовниковата стрелка. Нали, тези неща вие трябва да си ги изградите в главите. Тоест не е трудно.
Но трябва да ги разберете. Трябва да ги разберете, приятели, за да може така да се справите добре. Т.е. ако искате да ви науча, не може без тези неща. Сега, моите ученици, защото естествено ще има и такива от моите ученици, нали, които евентуално искат да бъдат в групите, някои неща вие ги знаете, естествено. Вие ги знаете тези неща, тук основите, обаче вече ние ще ги тук разглеждаме в дълбочина от гледна точка на нашата натална карта и от гледна точка на Слънцето. Тоест, ние тук всичко ориентираме от гледна точка на Слънцето. Самата аз нямам търпение да разбием нещата в детайл и вече така, то ще има и една мобилизация, когато сме група. Тоест, нали, всеки намира себе си. Всеки намира себе си, всеки намира потенциала си, всеки намира своя път, разгръща творчеството си, даровете, които носи със себе си. Така, различни видове тук домови системи, плацидус, целознакова, други видове, т.е. нали, тези неща, технически вие трябва да ги знаете. Тук още в първи урок виждате колко информация. Много информация. После, почваме. Разделение на зодиака. Разделение на зодиака. Как се разделят? Взимаме една натална карта по хоризонт, светла част, тъмна част, по меридиан, по квадранти, да кажем, всичките, какво значи? Какво значи Слънцето, ако сме се родили в 9 сутринта? Какво значи, ако сме се родили в 2 след обяд? Какво значи, ако сме се родили в 9 вечерта или в 3 през нощта? Дали има значение? Дали има значение тези неща? Сега, разделение на зодиака, втора част, 6 урока по 40 минути. Сега пак казвам, тук всичко е нали, приблизително. Няма как. Приблизително. Как се делят знаците? Мъжки, женски, кои са елементите, кои са качествата, какво дават. Тук вече още по-дълбоко разделение. Додекатемории, декани, домови сектори, всичките тия неща, къде се пада. Тук вече, да, и аз може да съм скорпион и още две, нали, жени да дойдат в тази група, които да са скорпиони, но всяка от нас ще има такива сериозни нюанси. По декан, по домови сектор, по, да кажем, додекатемория. Тоест тук самия знак, да, той ще, всички ние, нали, ще бъдем фиксирана вода, но при едната ще е по-изявен, да кажем, по-изявен влиянието, да кажем, на Скорпиона. При другата вече ще има някакви примеси, да кажем, с знак Риби, другия воден знак. При третата може да има някакви примеси с Рака. Т.е. тук вече отиваме в съвсем други енергии. В съвсем други енергии. Това си работи супер силно. Супер силно. Т.е. тук, до тук може да разберете много за някой, само знаейки му датата на раждане. Само знаейки му датата на раждане. Естествено, хубаво е да се знае часа. Но вижте, ние като навлеземе така в нещата, а само като погледнем някой, малко като комуникираме с него, то доста се показва. Доста се показва. Така, четвърта лекция. 5 урока по 40 минути. Природа и значение на Слънцето в наталната карта и проработка. Тук вече много дълбока тема. Професии, чакри, аромати, цветове, митове, нали? Тук вече е езотеричното проявление. Слънчевия принцип през знак Лъв и пети дом, нали? Те пак знак Лъв се управлява от Слънцето, пети дом се управлява от Слънцето. Тоест това са пак едни такива проводници на слънчевата енергия. Какво значи планета управител на Слънцето? В какви връзки е? Как се проявява? Какво ни дава това? Тоест тук вече много нюанси, които, как да кажа, нареждаме 10 скорпиона. Да, нали ще кажете, ма те, защото са с различни натални карти. Така е. Обаче само Слънцето да вземем, пак си има огромни нюанси. Пак си има огромни нюанси. И тук вече почваме. Слънце в знак, плюс управители, дълбоко. Ще ги разгледаме по, да кажем, качества, по елементи, да кажем каква е разликата при Овена, Лъва и Стрелеца. Огромна. И трите са огнени, и трите са примерно много така импулсивни, обаче Овена се управлява от Марс, Лъва от Слънцето, Стрелеца от Юпитер. Дали има разлика? Ще ги говорим тези неща. Така, продължаваме. Слънце в съзвездие. Значи тук е много важен момент. В знак, в съзвездие. Не някой да ми казва, аз не съм моята зодия. Не, ти си твоята зодия. Имаме зодия, имаме съзвездие, имаме сектори, да кажем, тропически ориентирани по сезоните. Имаме реални обекти горе, звезди на небето. Реални физически обекти, съвкупност от звезди, които образуват образи. Реални образи. Бик, Скорпион,
Овен, образи. Това, че носят едни и същи имена, бърка малко ситуацията, но след този курс ще бъдете вече перфектни, т.е. няма как да се объркате. Съзвездията, частите от съзвездията, тук голямо значение сега, дали е в рогата на Овена, дали му е в опашката, дали му е, да кажем, в окото на Телеца, в жилото на Скорпиона и така нататък. Работиме тук. Съзвездия, неподвижни звезди, части на съзвездията. Нали, какви са силните звезди? Имат ли връзка с Слънцето? Нали? Едно е Слънцето да е в съвпад с някаква кралска звезда, друго е да няма никаква връзка, трето е да има връзка с някаква кофти звезда, примерно. Тоест, нали, всички тия тук нюанси трябва да бъдат разгледани. И терми. Терми. Те са свързани с частите на съзвездията. Тук много дълбока тема. И сега как да оцениме Слънцето? Добро ли е, лошо ли е, слабо ли е, силно ли е? Няма как. Реално, нали, освен неговите управители, имат ли други планети тежест върху неговата проява? Ето тук оценяваме качество, количество в проявата на Слънцето и как биха се разиграли всички 24 възможности. Тук имаме 24 възможности, да кажем, като качество и количество на проявата от гледна точка на сектата, раждането, нощно-дневно раждане. Така, домове, Слънце в дом. Дълбока работа. Час и половина. 2 урока по час и половина. Тук не знам дали така ще можем. После още 2. Т.е. 4 урока по час и половина само домове. Слънце в първи, Слънце втори, Слънце трети. Ама тук ние, за да разбереме в първи какво е качеството на първи. Не само какво значи. То значи аза. Ама какво му е качеството? Добър ли е, лош ли е, слаб ли е, силен ли е? Много тук така пак много дълбока тема. Аспектна теория, приятелство и вражда, аспекти на Слънцето, първа част. 3 урока по 1 час, втора част, 3 урока по 1 час, 6 урока общо. Аспектна теория. Какви връзки прави Слънцето в нашата натална карта? Значи до тук работиме само Слънце. Тук вече, в 11-тия урок, вкарваме Слънцето през какви планетни принципи се проиграва, по каква форма, дали има квадратура с Марс, дали е в секстил с, да кажем, Плутон и така нататък. Тоест тук вече и как влияят тези аспекти. Тоест дали му е добре на Слънцето да е в съвпад с Венера, дали му е добре на Слънцето да е в квадратура с Марс, дали му е добре на Слънцето да е в опозиция с Сатурн. Тоест тук ги разглеждаме всички тези неща. И ето вече тук видове аспекти. Слънце-Луна, Слънце-Меркурий, Слънце-Венера, Слънце-Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон, двата възела. Тези неща също, абсолютно тук. И така, приятели, темата е много дълбока, много многопластова. Аз съм, казах, изключително така позитивно настроена, силна духовно, силна енергийно. Мога да поема хора, да ги науча и да ги докарам до едни реални знания, в които не да гледа картата, защото при мен идват всякакви хора и ми казва, аз съм завършил 2 курса за астрология и нищо не знае. Директно, нали ви го казвам, няма да може такъв филм да има. Тоест, гаранция давам тук за качество. Можем да сме по Zoom, можем да сме по Skype, можем да сме с Google Meet, нали, с тези Google срещите, макар че там са непрактично направени. Skype е най-елементарен, може би по Zoom да бъдем, не знам. Нека да видиме. Мислете, решете. Ако имате въпроси, пишете ми. Целта е ясна на обучението. Направлението е ясно. На къде вървим, какво искаме да получим. Знания ги имаме и резултатите ще дойдат от моя страна и от ваша. Естествено от ваша. И така, приятели. Който иска, пишете ми на имейла, звънете ми на телефона. Ако желаете, пишете ми на имейла повече информация. Горе-долу, само секунда тук да видиме. Секунда тук да отворя календара. Тук в календара има чудеса, нови неща, но сега тук не е тази темата. В друго видео ще ви обяснявам. Тук някъде ще започнем. Значи ето го Меркурия, видим целия януари 24-та. Някъде началото ще е тук. 20, 21, нещо такова. И така, приятели, очаквам ви.
Надъхана съм, нахъсана съм, с голямо желание да работим, да опознаваме самите себе си и това, което ни е дадено, да кажем, отгоре, или това, което е нашия избор на душата преди да дойде тук. И ние го виждаме чрез нашата натална карта, чрез мига на раждане. Това е тайната, това е тайното знание. Т.е. тук се отваря пред нас наистина тайното знание и ние разбираме каква е нашата заложба и как така да стъпим по практичния, по най-добрия начин към самите себе си. Да направим това е една огромна крачка към самите нас, към реализацията на потенциала и към това да бъдем щастливи. Крайна сметка, Слънцето носи това да бъдем щастливи, да бъдем плодовити и да даваме от сърце всичко, което притежаваме. По този начин ще има обмен, ние ще получаваме любов и от другите. Тоест, в крайна сметка, познавайки добре себе си, ние даваме с любов и получаваме с любов от другите и от Вселената. Обичам ви, приятели, благодаря ви и ви очаквам. До нови срещи и бъдете благословени. Всичко най-добро!